Намасте, слънчеви йоги! Започваме нашата йога практика за повече енергия, свежест и лекота в деня ни. Заставаме в предната част на нашите постелки. Събираме ръце пред сърцето, затваряме очи, осъзнаваме стъпалата на краката, как се вкореняват в постелката, мислено пускаме корени към майката земя, 4 точки на стъпалата, възглавничките, от палеца до малкия пръст, петите, усещаме от външната страна и от вътрешната страна как здраво се свързваме с земята. Това ни дава едно усещане за стабилност, вкореняване, заземяване.